Здравейте на всички, както виждате в това клипче ще ви покажа как минава моята тренировка за гърди, гръб и рамене. Както виждате в момента съм почнал да си правя едно кафенце, което е преди тренировката, заедно с мляко, но това мисля, че няма никакво значение. Нали, трябва да има кофеин все пак преди тренировка, поне аз съм така, без кофеин не мога. Тук си правя едно кафе и ще ходя да тренирам директно след това кафе, където ще видим какво ще направим в дадената тренировка. Днес, както казах, имам гърди, гръб и рамене. Нека продължаваме с самата тренировка. Не записах абсолютно всички упражнения, но като цяло записах това, което можах, защото залата не го позволяваше просто. Записах, както виждате, тук правя в седнало положение за гръб надолен скрипец, 15 повторения по 4 серии. Главно това ми е едно от главните неща, които започвам тази тренировка. Формата на упражнение, както виждам, тук не ми е чак толкова плътна, което се извинявам. Ще гледам да го повторя, ще гледам да го усъвършенствам на по-късен етап. Тук продължаваме да правим и продължаваме с и shoulder press. Тук, както виждате, съм записал shoulder press как го правя в момента. Правя го с 15 кг. Да, знам, че е лека тежестта, но аз главно не тренирам с високи тежести. Гледам да са по-малки тежестите, но повече повторения да правя. И това за мен като цяло е прогреса, в който съм се насочил. Както виждате, доста чисто ги правя, според мен. Може и вие да си изкажете мнението по въпроса как ги правя. Не се напъвам много, както си личи от самото видео, но все пак, нали, не е най-чистото вид на упражнение. И тук заснех от края на тренировката, крайното вид упражнение, което беше именно фейспул. Фейспула правя с 12,5, 12 повторения, 12 до 15 повторения, 4 серии. Като гледам плавно да ускорявам тежестта на това движение, но в момента с 12,5 ми е окей да го правя. От този ъгъл не си личи, че ще го правя доста чисто, знам, и като цяло исках просто да има някакво видео за клипче, нали, за самото видео, което снимам в момента, така че не съм заснел много упражнения, но се надявам, че поне по някаква степен са ми помогнали. Така че да, това е от клипчето и нека продължим с следващата част от клипа. И така, прибрах се от залата, заснех каквото можах за тренировката за гърди, гръб и задно рамо. Трите основни упражнения, които ми помагат да се развивам тези мускулни групи. И в момента ще ходя да си направя нещо да ям или ще погледна какво има за ядене. И така, след това ще седна на компютъра, ще направя тъмнейла за този клип. И това е в общи линии. Така че да, останете с клипа. Но преди да преминем към храненето, трябва да си направим едно кафе, защото претоварваме като цяло, нямам никаква енергия. Това в момента ще си направим едно кафенце. Отново лаваца. Надявам се да се е видяла на камерата. Знам, че го отварям като селянин, ама какво да се прави, сега не всеки е перфектен. Да, в общи линии това е. Удари силно както трябва. Така, ето кафенцето. Нека му сложим и мляко, защото аз без мляко не мога да го пия.
Здравейте отново! Както виждате, вече сме на бюрото ми, където по принцип си вода диалозите с вас. И в момента ще започнем да правя тъмнейла за видеото. След като завърша тъмнейла, ще запиша и вече клипа. С това клип ще приключи този клип. И след като направя тъмнейла, ще седна да обработвам това видео и до 1-2 дена трябва да бъде пуснато, след обработката на клипа ще отида пак да ям. И така, в общи линии. И ще видим как ще е за напред. Няма да се откажем да развиваме YouTube канала, сега все пак. Нали, затова го правя. Така. Друго нещо, което искам да кажа е да се абонирате за този канал, защото както виждам повечето от вас не са се абонирали за канала, повечето от вас, които гледат клипчета, не са абонирани, където някъде тук ще остава на екрана, че доста голям процент от хората, които ме гледат, не сте абонирани, така че моля ви абонирайте се, натиснете бутона subscribe, така ми подкрепите изключително много и ме карате да правя това, което обичам, все повече и повече. Още малко и вече сме 100 човека в този канал. За момента, когато гледах клипчето, бяхме 85 човека. Абонирайте се, защото мога да ви предам стойност. Да, с кликбейтърските заглавия знам, че доста от вас съм ги подразнил. Някои хора даже се опитаха да ме нападнат, че сам кликбейтърски заглавия. Но мен това не ме интересува. Продължайте да ме нападате, продължайте да ми пишете хейт коментари, ако искате. И това само може да ме мотивира аз да ви дразня още повече и така нататък. Да, това е от клипчето днеска и ще се видим в следващото клипче. Харесайте клипа, коментирайте отдолу какво мислите за моята тренировка и какво мислите като цяло за първия voiceover в този канал. И ще се видим в следващото клипче. До скоро, до нови срещи! Също искам да кажа, че подготовката върви добре, доста тега остава в момента, защото храната се увеличава все повече и все повече и става доста трудна ситуацията с подготовката, но това не е признак, че се отказвам, защото ще избутам до края, до където мога и като цяло, да, това ще направя каквото е възможно от мен. Само и само за да си постигнат целите. Колкото и трудно да става, трябва да избутаме до края и това ще го направим. Остава един месец до фотосесията, края на другия месец, ноември, ще трябва да се снимаме. С това искам да приключа това клипче. Благодаря, че гледахте, благодаря, че ако сте гледали до тази част на клипа, наистина го оценявам изключително много, така че продължавай да ме подкрепяш и се радвам, че харесваш това, което правя го с сърце. Така че да, мерси, че гледахте клипа и до следващия път. Чао!